Чакай, мам. Нищо. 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 Еми, крайно време вече беше да ги изперем. Нали, маме? Да. Да? Нищо. Нищо. То защото е много емоционално детенце. Да? Много се радва детенце и гледай какво става. Връща поръчки, сокчета и мляко. Връща поръчки, сокчета и мляко. Да? Ту-ту! Къде е мама Нанси? Дай с играчката там. Дрънкалка. Я, мама, виж. Дрън, дрън, дрън. Дрън, дрън, дрън. Дрън, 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 дрън. Дрън, дрън, дрън. Дрън, дрън, дрън. Дрън, дрън. Кучето гледа, дай да видиш какво да гледа. Къде е маме Нанси? Нанси, скрива ли се маме Нанси? Ето. Ето, ма. Какво прави тати? Какво прави тати? Чакай, мам, чакай. Ту-ту. Хайде, маме, дръж дрънкалка. Ту-ту. Какво става, маме? Леле, цялото трепери това малкото детенце. Така ли, мама? Трепери? Какво, мами, нервираш ли се нещо или се радваш? Радва ли се детенце или се нервира? Какво става? Ту-ту! Ту-ту-ру-ту! Гледай там. Така. Браво! Ох, какво се нервира детето, мами? Какво се нервира? Бре, цялото трепери, бре. Кажи, тате, стига си ме снимал, тате.